И здравейте хора, аз съм Валерий 92 и днес реших да направя клип в The Galaxy, първия ми. И поради причината, че първия клип ще направя един giveaway, който няма да е много голям, но все пак ще е добър. Опа, може да се скочим. Ето кой от него. Значи, тъга сет, тъга меч, братва, един лък доста добър, 20 лега, дай ще ги направим 30 лег, 20 портала за четворка, стрелентки и спитки, които са 4 минути, 4 стака ботълки, of enchant и тук стакове, Iron, Gold и Diamond, един монстър спаунер и 64, и Power 5 книга. Значи, за да се запишете за тази томбола, ще трябва да напишете запис и тире и вашето име, например. Валер 92, ама няма да пишете Валер 92, ще напишете вашия ник в играта. Томболата е тегля на 25 сабскрайбъра. И да, това беше от мене. Аз съм Валер 92 и чао!